Беше изпълнен преди малко, втори за ЦСКА. Матай на далечната града, надскочен от Вендерсон, Цунами, Файтон, Каранга, стреля Каранга, гол, засада обаче е маркирана. И ако предната беше спорна, да видим тази. Категорично Каранга е в засада, в момента на изстрела на Матиас Файтон, между Каранга и гол линията. Няма бърнител, там е само Иван Андонов, само Пламен Андреев.